Ако трябваше да започна да снимам видеа от нулата, без да имам абсолютно нищо, това са нещата, в които бих инвестирала първо, за да имам успешен бизнес. Първо, камерата. Абсолютно препоръчвам mirrorless камера. Оттам насетне проучи коя камера точно най-много отговаря на резултата, който ти търсиш. Ето това тук, например, е Sony ZV-E1. Тя е чудесна за социални мрежи, обожавам я. Следва обектива. Преди да купуваш, разбери какво точно ще снимаш. 2470 GM на Sony по принцип е страхотен и универсален избор, но ако си в тесен апартамент, например, няма да ти свърши много работа. Всеки обектив си има сила, така че виж какво ползват хората в твоята ниша, прецени си нуждите и тогава взимай решения. Следва софтуерът за монтаж. И преди да плащаш, изпробвай безплатните версии. Изтествай ги, виж кое ще ти е по-удобно и чак тогава давай пари за абонамент. Сега обратно към техниката. Звукът. Дори да имаш най-бруталните кадри, ако звукът ти е шит, никой няма да те гледа. Затова задължително си вземи микрофон. Има такива, които са за камера, като моя Rode Video Micro 2. Ако не искаш такъв, си вземи тип брошка. Важното е звукът да ти е на ниво. Следващо много важно – осветлението. Точно то превръща едно посредствено видео в нещо вау. Тук вариантите отново са безкрайни и зависи изцяло от това какво ще снимаш, какъв ефект търсиш, но не подценявай осветлението. И накрая SD картите. Мое мнение, тук трябва да си ларш. Лично аз залагам на Lexar. В повечето случаи си купувам 256 гигабайта, 250 мегабайта в секунда. Малко по-скъпи са от SanDisk, но лично аз имах една случка с тях и от тогава спрях да ги ползвам. Предпочитам да платя повече, но поне да знам, че кадрите ми ще са там. И ако все още се чудиш откъде да започнеш, последвай ме.